Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А на мен гласа ми в момента е... Ужас! Аз да не съм луд да тегля! Мен грамотен ма викат. Да, личи ти. Какво да теглиш? Сигурно като малко си имал много грамоти. Не, нямахме много. Една грамфон само имахме, бяхме краднали като бях малко. Беше с едно плочка на Васко жабата. Не знаеш ли? На китарата! На китарата! Майка жаба! Ай, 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 стига вече. Давай какво? Започвам по същество. Добре, свинявайте. Оф, откъде да почна аз? Ти не си идвал по нищо. Да. По математика. Така. Нали ще ходиш в Германия? Да. Немски. И как си с немски? Като немска овчарка. Всичко разбирам, обаче не мога да го говоря. И как смяташ, че ще се оправиш там, като не знаеш немски? Е, на друг език ще си правя устата. А, ти знаеш друг език, така ли? Да. И колко езика знаеш? Дай да чуем. Три. Кои са? Български, френски и португалски. Ау! Добре, кажи ми нещо на френски. Hello, is this love? Ау! Шукар. Това е английски, Мечо. Е, значи четири знам. Добре, айде като изнарава. Знаеш английски, използвай думата legacy в изречение. Сега ще кажа, че си лега в леглото. Добре, чакай си. Човек, като си изморил от работа, лега си. Добре, а български го знаеш, така ли? Е, българи сме, как да не го знам? Хубаво, кажи ми тя българска госпожа фраза. Да се отчая. До 10 ли? Не, до 20. До 15 го знам, по-нататък го бъркам. Добре. Няма човек да има диплома, май. Говори ли ти нещо? Нищо не ми казва. Кой то човек му? Ау! Е предмет. Човекът е предмет ли? Не беше ли земноводно, ма? Май ти не си ходила на училище. Али? Оф! Какво да те питам, направо не знам. Добре, кажи ми една течност, която не замръзва. Топлата вода, госпожа. Друг въпрос. Защо сутрин има руса? Много просто. Като си върти слънцето около земята и на него му става топло и се спотява. Последен въпрос. Next level. По математика. Триъгълник. Докажи ми, че това е триъгълник. Е, ти... Това е триъгълник? Да. Заклевам се. Мечо, съжалявам. Аз да не съм лута. Как съжаляваш, бе, госпожо? Момчето е за диплома. 6 плюс заслужава за оценка. Его и батката. Що чисти контейнер. Някой тапак ме е ударил днеска, докато е паркирал. Какво, бе? Бе, контейнер си е. What is this? Лудедер. Манги си гелдим. Изго! Ай, батко! Изненада? Аде, Марине, поравно, 5 на 5 те за трите за мен. Добре. Това сега си търси парите. Мали... Май батката замина. Раз, два, три! Изненада! Къв си тоя мангал? Маха са ли тук, а? Не, аз не бачкам тук. Търся един кафяв плик. Трябваше да е тук. Ще е зал тук? Мое, много ми трябва. И да сме го намирали наши си. Айде маха са от тук. Много е важен, момчета. О, бранци ти там работят. Айде, чик. Чик, чик, чик. Качва дано тук, е. Как си го намери за него си, батко? София след тежкия дъжд вчера се превърна във Венеция. Уляля, вадете канутата! Майко мила. Ама са станали хубави снимки, ако не друго. Айде, това не е хубаво. Част втора, 10 лук. Нее, той се завърна. Ножа ми, къде е, когато ми трябва? Не, 10 любопитни факта за Гибо. Може би, когато го видите, вече... Ви стават ясно повече от 10 факта, но все пак нека ги чуем.
Попитни факта за мен, Гибо Бейби, остават мали, още 5. Мали, това е много дълго. Номер 6. Диагностициран съм с психично разстройство, ОКР, обсесивно-компулсивно разстройство. Бре, той го каза цялото, бе. Тоест, натрапчиви мисли и действия. Ау, не! Правя мои собствени ритуали, защото ме дразни. Ритуалите включват пипане на някой предмет по няколко пъти, повтаряне на дадена дума по няколко пъти и така нататък. Но вече все по-ядко ги правя тези неща, защото пия медикаменти за това нещо. Внимавай с медикаментите! И това не влияе по никакъв начин на общуването ми с хората. Номер 7. Той си ги е записал, че ще ги забрави. Не мога. Детска възраст. Още от детската градина аз бях тормозен. Децата се събираха в туалетните и ме биеха. Чакаха. Добре, това е странно. Не е ли имало госпожи? Междучасието да дойде или пък когато учителките ги няма, те винаги дебнеха момента да бъда сам и да ме пребиват от бой. От детската градина. Още. Тормозиха ме и в началното училище. Като цяло, поне за разлика от преди, се държи адекватно. Всички знаем колко много сме му се смяли. Са, наистина, възможно е да е бил тормозен като малък, но не единствения. Пък зими, че който в началото си изгради, мисля, че сам си е виновен. Така че сега, ако качва малко по-адекватно съдържание и не се държи като... както преди, с една дума, хората ще го приемат може би малко по-сериозно и, нали, по-адекватно съответно. Някой може ли да ми каже къде ще ми трябва живота за напред? Нещо с математиката, нали? Гледам. Мярка на насочен ъгъл. Ха-ха-ха! Трапец. Любимото ми. Нали? Тригонометрични тъждества. Еми... Моля ви! Да видим хладилника бачка ли? А? Бачка. Някой може... Накрая май огладня. Виждал ли си как жена се измъква сутиена през ръкава? Престай си какво моти направи с душата. Виждал ли си... По-добре да не знаем. Вкусно! Вкусно. Вкусно, но не ми харесва. Brain damage. Първият коментар, когато майка ти пита как е яденето. Да. На баща не можеш да направиш ком. Ком от думата ком. Да видим дали ще го направи. Така. Това е око. Но само... Добре, започва да се оформя като конска глава. Уля-ля! Добре. Абе, получи се. Скъпи, дебела ли съм? Дърпни два стола да го обсъдим, жена. Дали? Има едно друго такова. Ето, не съм сигурен точно как беше, ама нещо от сорта на скъпи, дебела ли съм? Не, не си. И тя казва, дай стай на другото ухо. И той чака да те заобиколя. Лека нощ, когато тя е лека в този период. Лека на топ, тапир. Миличкото. Завърша съм стоматология, 6 години учих за стоматология. Nice. Завърших стоматология, заебах я и станах комедиант. Наши са изключително горди с моите избори. Баща ми е във възторг. Аз обаче продължавам да ходя на събирания на групата от университета и той е като на реклама на паста за 9 от 10 стоматолога препоръчват, аз съм оня 10, ето идея си нямах. Та паста за пръв път я чувам. Завърша съм стоматология. Ама толкова си се напълвал за тази стоматология и накрая... Олеле! Олеле, бързо към туалетата ще избяга! Не знам дали не е малко нацапало гащите. А къде е? В България ли е? Да. Ау! Добре се светна. Я да видим училището бачка ли? Да вземем да изнервим малко госпожи. Опа, не бачка. Христос воскресе! Айде! Като
повече ядеш, толкова по-самотен ставаш. Старата канибалска поговорка. Колкото повече ядеш... Накрая изял цялото племе. Какво правят гаджетата заедно? Сексови правят, кога да правят, друго какво могат да направят? Експозна ти! Тяло да им чистим тяхните мръсти! Хубава работа! И сега Майк Тайсън! Какво ще направи? Опа, туш! Не само крушата е в нокаута ми и той. Купих си боб. Гледам на опаковката, пише от градината на баба. Обръщам отзад, гледам произведен от Египет. Чак сега разбрах, що дядо ми викаше на баба мумия. Купих си боб. Дай му! Оле, майко, как ще му стане лошо? Продължение? Дали? Бръм, бръм, дай му! Или се изебрана 120 кяда кара, за това и полудя машината си подкара. Фишове и налепиха, актове и наредиха, тук и там се подхлазнала, ПТП-та тя създала. Е, да бяга само ПТП-та! Тя стана по-известна от някои фристайлери с тротинетки в България. Чурасик парк! О, майко мила! Не! Брато, 1000 IQ! Какво ще стане? Това няма да свърши добре. Не! Ще те сложи на дървото, не! Брато! Не! Замина си! Айде са! Лека балък! Ще се пребие! Май ще полети към водата. Опа! Не го прецени като хората. Милото кученце. А да, скотка, как се трясна. Опа! Задното предаване. Може да те попитам един въпрос? Да? Само един въпрос. Виждал ли си нещо по-златко от мен? Да. Сериозно? Да. Няма да получиш сега бомбони. Ще да те целуна и по бузата. Чита, не би да си с приятелка и затова да го каза. Някъде тук ли е? Крие се, да. Добре, айде, значи я ще ти дам така скришно едни бомбони и да не вижда. Айде. Може да те попитам един въпрос? Само пари по харче лятото или сега да събереш пари? Не работиш, че... Сега, само по това как изглежда в момента разбирам, че няма нито една стотинка. 15 часа и накрая всичко отиваше в пиене. И изобщо не личи, че в момента е пияна. Тази храна, която им даваш, не е ли твърде малко за тях? Не е малко. Ето как се измерва даже когато се хранят със сурова храна. Петър тежи... Аз хранайки моето куче като прасе. 5 кг. И това е идеалното тегло за него. И тъй като е възрастно средно активно куче, неговата едажба е 2% от теглото му. Затова 2%. От 5 кг вади 2% и резултатът е грамажът, който трябва да изяде за ден. 2 кифтенца са 50 грама, което означава, че с 2 хранения на ден ще изяде необходимото количество. А тази дъжба се променя, когато сме били активни да цял ден или когато дойде зима. Не трябва да забравим лакомства, защото те също са част от дневната дъжба. Но всяко количество храна трябва да се съобразява с конкретното куче и нуждите му. Тази храна, която им... Добре е да го знаете и да не прехранвате животните си. Хора, до тук ще приключваме с това видео. Ако ви е харесало, искате още TikTok реакции или на нещо друго, може да напишете долу в коментарите на какво желаете да реагирам. Разбира се, ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да сложите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!